Сетих се. Всичко е под контрол. Никой да не мърда. За функции на банките си говорихме. Надявам се помниш. Влогонабиране. Разплащане. Кредитиране. Финансиране. Съхранение. Идеално. Та едната, която ми се губеше преди малко, е емитиране на ценни книжа и помагане при покупко-продажбата. Знам, че нищо не хвана от това, ама поне ще го чуеш. Всъщност, емитиране, знаеш какво е? Издаване. Емитиране на монети и на банкноти е издаване на монети и банкноти. БНБ-то има функция да имитира пари. Тото, например, си играл все някога, нали така? Или поне талончета си търкал. Признай си. Фишът и талончето са ви ценна книга. И знаеш, че и билетчето е ценна книга. Представляват една хартийка, която обаче има стойност. Купуваш я. И печалбата от един фиш е на този, който носи фиша в джоба си. Затова винаги го пазиш до теглянето на тиража. Идеално. Няма да задълбавам много тази тема. Важното е, че има и други такива ценни книги. Някой може да си чувал, като облигациите и акциите, например. Тяхното издаване, купуване и продаване става от банките. Дай сега да оставим търговските банки на страна малко. Цялата работа започна от там, че ми се искаше да ти покажа как изглежда банковата система и да ти разкажа по-малко за всяка част от нея. Защото това е един нов свят и той е много интересен и мирише на пари, човече. Ти какво си мислиш? Че това е всичко ли? Да, ама не. И до сега имаме БНБ. Тя стои най-отгоре на хранителната верига на банките. Оле, майко, как звучи. Не, тя стои най-отгоре. Забрави това за хранителната верига. Под БНБ са търговските банки с всичките функции, които говорихме до сега. БНБ и търговските банки формират банковия сектор. Така, отделно имаме и небанков сектор. Нали правиш разлика? Банковата система. Един сектор, втори сектор. Тук са много на брой банкоподобни институции. Най-отгоре стои Комисията за финансов надзор. Целият небанков сектор се разделя на 4 основни дяла. Капиталов пазар, осигурителен пазар, застрахователен пазар и в последната група влизат всички други финансови пазари. Дишай, дишай, дишай. Абе, дишай, бе, човек. Нямам намерение да влизам в детайли за всеки един. Спокойно. Не сега, поне. Сега ще ти кажа кое къде се намира. А какво прави малко по-нататък. Не ми трябват прегрели мозъци. Трябват ми по принцип мозъци. Ама съгласи се, не може да знаеш толкова много за търговски банки и БНБ. И да нямаш представа от другата част, от голямата картинка. А и то само звучи сложно. Всъщност, имаш много повече идея за тези пазари, отколкото си мислиш. Гледай сега. Погрижете се за старините си. Работете сега, за да си почивате после. Чувал си нещо подобно? Със сигурност. Това са пенсионните дружества. Те са част от осигурителния пазар. Да бе, знам. Знам, че ти е рано да го мислиш, обаче честно да ти кажа, изобщо не ти е рано. И когато са ти казвали да мислиш сега, не са ти излъгали. Рано пиле, рано пее и рано се осигурява. Тъй де, колкото по-рано, толкова по-добре в нашия случай. Искаш застраховка. Застраховка живот. Застраховане на жилище, застраховане на продукция, застраховане на новия ти телефон, ако щеш. Тогава попадаш на застрахователния пазар. Трябва ти застрахователна компания. Гледаш Вълкът от Уолл Стрийт и много се запалваш по това, което върши там Леонардо Ди Каприо. Ама много се запалваш. По това с парите, не по това с жените. Учиш, струваш, започваш да продаваш и купуваш акции на фондовата борса. Попадаш на капиталовия пазар. Добре дошъл. Или пък друго. Вървиш си по улицата, духа вятър. Бамен олиш, че се залепя началото ти. Вземаш го и четеш. Бързи кредити. И си казваш, опа. Обаче ние ти казваме, не. Това не го искаш, повярвай. Поне за сега. За сега на доверие само го караме. Ще ти обясна защо не ти трябва да се забързваш за там. И така, сега внимавай. Бързите кредити се дават от различни финансови компании, които попадат в графата други финансови пазари. Прав бях, нали? Имаш идея от всичко това, ама никога не го беше структурирал. Така както сега. Само да съм сигурен. Значи, отгоре е Комисията за финансов надзор. Държавата винаги трябва да има представител в всяка една индустрия, всяка една инициатива на пазара, разбираш ли? За да може да има регулатор, който да гледа дали играта няма да загрубее и да поставя правилата на играта. После, капиталов пазар, фондова борса, застрахователен, застрахователни компании, осигурителен, пенсионни дружества, други пазари, компании за бързи кредити. Идеалка си, идеален си. Стига толкова за сега, като му дойде времето, пак. Отивам да плащам сметките, че е края на месеца и те не чакат. Ама нямам кеш. Така че ще мина през къде? Банкомата. Банкомат. И имаш ли карта?